Линка в описанието. Мислиш, че ако пробием предното дъно, ще бъде сигнал за обръщане на тренда? Много труден въпрос ми задаваш. Значи, само секунда, какво го пробием? Предното дъно. Аха, окей. Аз мисля, че имаш преди да пробием предния all-time high от 20K. Значи, това, което не трябва да се случи, ако се случи, е много зле положението. Много зле положението. Това, което не трябва да се случи, е пробием 20K. Пробием ли 20K надолу, това е ужас. Това е ужас. Много лошо означава. Много лошо. Защо? Защото до момента не се е случило. До момента веднъж пробием ли предния all-time high, никога отново не се връщаме под него. И не говоря за този all-time high, говоря за от предния bull цикъл от all-time high. Значи, 21 стигаме 20K, по предния bull цикъл е 1000 долара. И веднъж като минахме 1000 долара по пътя от 20K, никога повече не се върнахме под 2000, под 1000. На следващия bear market стигнахме до 3000, който е значително над 1000. Сега, като сме на 20K, аз очаквам, без значение на колко стим, наистина не знам, може да е 120, може да е 150K, може да е 300K, може да е 500K, не знам къде ще стигнем. Но въпросът е, където и да стигнем, като тръгнем надолу, под 20K цена не очаквам, не само това, ами не очаквам цена под 60K. Така, в момента казваш, ето тук 42K, ако пробием 42K надолу. Не. Според мен, толкова добре са нагласени звездите, че този bull market няма спиране. Няма спиране. Дори да има нова мутация на ковида, дори да има ново затваряне, дори да има нови 12 месеца такива, нали, изолация. Според мен булмаркета нищо не може да спре в момента. Абсолютно нищо. Абсолютно нищо не може да спре булмаркета. И сега ще кажа защо. Дори тия лоши неща, които казах да се случат, ще имаме дип и след което рязко връщане нагоре. Също като март месец. Дип и връщане нагоре и продължаваме тренда. Така, в момента ако случи нещо много лошо, ще падим, може да пробием и даже и 20K. Тук ли е 20K? Ти пахти, корекцията растане. Просто не знам, чак пак толкова. 73% корекция, човек, абсурд. 70% корекция, това не го виждам в случай. Но айде да кажем, че първо ще направим 78% корекция, ще падем до 12K. Възможно е, окей, няма спора. Възможно ли е, не ли възможно, не знам. Няма да спора. Но въпросът е следния, че това нещо случи ли се, поради това, да била причина някакъв много лош нещо стане, продължаваме bull маркета, освен ако ни загине планета, не знам с какво. За да паднем до тук, това означава от тук до тук, колко процента корекция? 30% корекция. 40% не е много нужда. 30% не е много, до момента колко бяха направили? От върха до тук 25%. Да беше 40% да кажа, ние не очакваме да го пробием, но на 30% често казвам опасно близо. Но не, точно това според мен, това ще бъде такъв support level, че дори да го пробием ще бъде така уикче. Пробиваме и връщаме. Но не, наистина, как да кажа, такова принтиране на пари има, затворим ли вратите, още повече пари ще принтират и така нататък, което означава, че ти имаш едни меки пари, които ги принтират, които ги инфлейтват и така нататък. Биткоин само това го заздравява, само това показва още повече колко е нужен биткоина. Така че не, наистина не мога да си представя нещо, което да обърне тренда. Не мога да си го представя. Трябва да ми кажете прямо, ами това ако стане, ако това остане. Просто не мога, в момента, нищо не мога да сетя, което ако стане, да се обърне тренда. Нищо. Нищо реалистично. Сега, падни ми теорията, разбираш ли, окаже се, че някаква компания в момента купае злато, разбираш, по метеорите и го сваля на планетата, някакви неща няма как да се случат без да ги знаем и така нататък. Няма какво да се случи, Майкъл Силвър да се продава биткоин, или това ли? И да изплаши хората. Абсурд, Майкъл Силвър не го пак, няма го направи. Не мога да сетя такова, какво толкова може да стане, че да обърнем тренда. Ние не сме. Забележете как изглежда графиката. Е така изглежда графиката. Вижте 2017 как изглежда графиката. Чакайте, че 2017-та бурана вече толкова е малък в сравнение с докъдето съм в момента, че тако. Забележете, в момента за мен ей това сме минали, ей това. Те първа започва ей това нещо, истински експоненциален растеж, ей това сме минали за момента. Това нещо няма спиране, според мен това нещо няма спиране, ей това сме минали, в момента сме ето тук, ей това продължава, ей това ще дойде, аз така го виждам. И съм много байъс на тази тема, много убеден съм в това. Има шанс да греша, но
не виждам какво може да обърне графиня. Това най-много да го лизнем, не смятам, че го пробием. Пробим ли го, точно това коментирах, 30 кг ще гледам след това. Това трябва да е ужасен сапорт в момента. Ужасен. Но по-скоро и това. Страхотен сапорт. Ние виждаме, ние тук не можем да пробим. Ние 45 кг не можем да пробим надолу. Правим уикчета и се връщаме. Уикчета и се връщаме.